Здравейте, дами и господа! Вие гледате втори сезон на Семейно време с мен, мама Йоко. Ето какво ще видите днес. Въпроси в парка. Въпроси за екологията. За достъпната и стимулираща игра говорим с Майя Цанева от Сдружение Безопасни детски площадки. Наука за здраве. Фактори, които влияят на микробиома. С нутрициониста Ваня Стойчева. Мама и татко питат, а алергологът доктор Диана Христова отговаря. Дневникът на една бременна. Личните откровения на мама Йоко. В днешното предаване тук в студиото ще си говорим за детската игра и безопасните детски площадки. Нашата здравна и зелена медия подкрепя редица инициативи, сдружения и организации от неправителствения сектор. Сдружение Безопасни детски площадки е едно от тях. Основано през 2016 година, към днешна дата то има хиляди съмишленици, подкрепата на над 30 организации, други медии и десетки реализирани социално отговорни проекти. Днес при мен на гости е Майя Цанева, съосновател на Сдружение Безопасни детски площадки – журналист и специалист по комуникации на свободна практика. Майя е тук, за да ни разкаже за мисията, която цели да обедини граждани и родители, които вярват, че осигуряването на безопасни и съвременни места за игра и спорт на децата ни е обща задача за всички нас, гражданите, държавните институции и общините. Здравейте, Майя, как сте? Благодаря отлично. Много се радвам, че съм във вашата компания. Аз имам удоволствието да ви приветствам за втори път в ефира на нашата телевизия, защото с вас се видяхме на Parking Day for Fitness, където аз и нашия екип отразихме събитието. На мен лично много ми хареса. Това беше едно показно как едно междублоково пространство, една детска площадка може да се превърне в оживено пространство, в което деца и родители могат да дойдат, да бъдат активни, да се запознаят едни с други, да си поиграят в един събота или неделен ден. Кажете ми, какво разбирате под безопасна детска площадка? Нека да започна от това, че името на сдружението ни Безопасни детски площадки може би понякога заблуждава хората за това, че ние държим единствено площадките да отговарят както и трябва на всички изисквания за безопасност, които са поставени от държавата, от Европейски съюз и така нататък производители. Една детска площадка трябва да е безопасна до толкова, че тя да не позволява неволно или волно нараняване на децата и младежите, които играят на нея, тъй като все пак и младежите до 18 години се разбавляват на така наречени площадки за спорт, примерно. Да им осигури безопасна среда, която включва и социална безопасност, но да им позволи те да развиват своята активност, да се движат, да бъдат емоционално активни и да могат да развиват всякакви други свои идеи, които имат дори предприемачески.